Аз съм Мони. Аз съм Преси. Всяка седмица ще ме представям на Удори. Да. Започваме с Удори. И сега първо се зачилвам. Но изчакайте малко. Защото това засилване е много трудно. Чак! Докато почна да подкачам. И не искам. Въздигнете, човек. Чакай, че сме. Ще платна. Скачам. Това беше първата Удория. Здравейте. И махаме. Вижте, тя е прелява. И прилива. Сега я спираме. Цялата съм мокра. Те си виновна, че съм мокра. Третата Удория. Е това. Това е четвъртата Удория. Дърните се качват. Това беше Удорията. Между другото, аз съм факлата. И сега, това беше хубавата циганско колело на нея. Не беше циганско. Пусни го да видиш, че... Сега. И чакай. Това е четвъртия Удорец. Сега ще ви покажа още каскади. Скачам ли? Да. Кой да кача? Скочи просто. Не беше кой знае какво пребиване. Ай, смъкни се! Добре. Добре. Старт. Чакай! Сега! Приключихме!